Почти една четвърт от установените случаи на работа без трудов договор са в хотелиерството и ресторантьорството, показват данни от проверки на Главна инспекция по труда. Дали това е така? Сега очаквам да ни каже Ричард Алибегов, който е председател на Българската асоциация за заведенията. Здравейте, господин Алибегов. Здравейте. Кажете сега, такава ли е практиката? По-голямата част от случаите да се назначават хора без трудови договори? Не, просто практиката на НАП и на Главна инспекция по труда е да проверяват само хотели и ресторанти. И когато се направят 3000 проверки на хотели и ресторанти, а 500 на други обекти, тогава излиза такава статистика. Ето, веднага ви показвам данните. Извършени са 3713 проверки, да, установени 18 000, над 18 300 нарушения и по-голямата част от тях са свързани с правоотношенията. 10 000, над 10 000 да. С правоотношенията. Защо? Защото в България най-вероятно един от проблемите е първо, че нямате абсолютно никакво време за назначаване на дадено лице. Говорим за сезонната работа. То там са основните нарушения. Когато ви имате проблем с персонала и намерите човек, ви искате той да почне веднага. Веднага, днес още да почне. Това обаче, не позволява. Обаче закона това не го позволява. Трябва да се направи трудов договор, да се прати в НАП, да дойде, да се върне. Нали, отнема някакви 2 дена. Ама само заради това ли се прави или има някаква практика, в която се заобикалят не, тези условия? Не, няма. Тази практика свърши много отдавна. Тази практика свърши много отдавна, защото хората си търсят трудов договор вече. Те си знаят и правата. И другото, което е, че нашия бранш, специално хотелиерство и ресторантьорство, в последните години доста излезе на светло, така да кажем. Едва ли идва някой човек при вас, който ви казва, аз не искам трудов договор, искам просто разбира да се, не... Разбира се, масово идват. Масово идват. Сега ще ви обясня и защо. Но нашия сектор вече не си позволява да взима такива хора. Заради проверките? Не, заради цялостната обстановка. След COVID, това, което направиха политическите партии с намаляне на ДДС ставката, вече намаляха страшно много нарушителите на издаване на касов оборот, на фискален бонус, т.е. на укриване на данъци. Когато не укриваш данъци, няма смисъл да укриваш и работниците. Нали, вече всичко вече излиза много наяве. За проблема с работната ръка, още повече работна ръка почти няма в България. По-голямата част идва от чужбина, тя влиза по официален път, знаете, там с фирми, с посредници и така нататък, така че те са абсолютно с трудови договори. Там имахме друг проблем, че не можем да им плащаме по банков път, както искаше Министерство на финансите. Слава Богу, сега и това се прие в зала, това да отпадне за работници от трети страни, тъй като от друга страна банките отказват да отворят сметки на тези хора, които са за 6 месеца или 3 месеца в България от трети страни. Това допълнително усложнява ситуацията. Това не усложнява, това прави невъзможно. Как да платиш нещо по банков път, когато банката казва, този човек няма как да има банкова сметка. Нали? Разбирате, че това е невъзможно в този случай. Но да се върнем към проблема в чужбина, е решено това с работната ръка на сезонен характер по съвсем различен начин. Много лесно се назначават, много лесно се освобождават. Въобще има различен начин на назначаване и на работа, когато става дума за... Сега само ви прекъсвам, господин Алибегов, тъй като виждаме, че Димитър Главчев излиза в момента от президентството. Очакваме да чуем неговото изявление и след това ще продължим разговор с вас. Да, важно е да видим какво ще стане. Значи не сме коментирали подробности. Тече си нормалната процедура, както знаете. Общи работи сме коментирали. Основното от което е, да, че ако се спре на такъв вариант аз да бъда кандидата за следващия служебен премиер, имам такава готовност и няма никакви пречки за това. Общо взето това е друго, не мога да ви кажа. А бихте ли освободили Калин Стоянов? Да освободите Калин Стоянов? Не сме коментирали такава тема. Първо, не ми е връчен мандат за служебен премиер. Вие самият имате ли... Беше изключително кратък Димитър Главчев в изявлението си след излизането от срещата с президента Румен Радев. Тече си нормалната процедура, каза той, и не са обсъждани разговори. Все още не е имало такива разговори за смяната на Калин Стоянов. Господин Алибегов, продължаваме разговора с вас за проблема с кадрите. Да. Вие ме питахте преди това, едва ли има хора, които не да, искат трудови които договори. Не искат трудови договори. Масово, специално младите, не искат трудови договори. Какво защото... идват при вас? Ние сме казали това в Министерство на финансите, че трябва да се намери някакъв механизъм. Има масово младите хора, ползват бързи кредити, ползват, придобиват разни неща на изплащане.
Съответно, тъй като са млади и нямат още финансова дисциплина, не си плащат вноските и се стигат до запори. И съответно, те не искат да им се плаща заплатата по банков път, тъй като от даденото ЧСИ най-вероятно ще получат запор и няма да могат да се ползват с парите си. Това е основната причина. Това е най-масовата причина, да. Това е абсолютно основната причина. И няма как да ги убедиме тези хора, че тези пари така или иначе ще ги платят. Нали, ние водим всякакви разговори, че тези пари, ако сега са 1000 лева, ще станат 2000 лева във времето, няма да станат 0. Ако те не правят нищо, няма да изчезнат. Да, да. Така че в последните години, ако преди беше така, че работодателя се стремеше да не осигурява хората, нали, тази мантра продължава да се върти в интернет, това абсолютно вече не е вярно. Сега вече, ако има неосигурени, то или е това, че в началото той веднага е почнал и Главна инспекция по труда са дошли или на първи, или втори, или третия ден, или ако се падне уикенд, се случва така, документите са подадени вече, но не е излезла още регистрацията, или, пак казвам, става дума за хора, които не искат да бъдат осигурени, но ние се стремиме да не взимаме такива. Сега, както във всеки сектор, така и в нашия сектор, има недобросъвестни работодатели или хора без изход вече в нашия сектор, тъй като поради липса на какъвто и да е персонал, взимаш този. И да, се прави компромис. Да прави се компромис, назначава се на 2 часа, на 4 часа. А също така трябва да говорим и с Главна инспекция по труда, но това е по-нататъчен разговор, че абсолютно нощните заведения те трябва да бъдат назначавани на 4 часа, защото те и затова правят проблем. Някакси законодателството в България не е съобразено с това, че има нощен бизнес и че има сезонна работа. Колко чести са обаче проверките на Главна инспекция по труда и това не е ли добър знак, ако имаме по-чести проверки за контрол? Нямаме чести проверки. Това са акции летни и зимни, които вие всички знаете. На не са регулярни проверки? Не, те нямат този ресурс. Регулярни проверки няма. Проверките са по сигнал. Когато някой подаде сигнал, те идват да проверят доколко е достоверен този сигнал. Там е 50/50. 50% са фалшиви, 50% са достоверни сигналите. Но когато дойдат да проверят даден сигнал, те проверят цялата фирма. Нали? Но те нямат ресурса за регулярни проверки. Знаете, за тези акции по морето и по зимните курорти, които се правят за 15 дни или 20, там се командироват хора. Това да, но за регулярни проверки в градовете нямат този капацитет. И мисля, че не е нужно, пак казвам, бизнеса се... До голяма част вече се... Казахте, излезе на светло. Да. Излезал на светло. И тези проблеми с работещи без трудов договор или с бързите назначения ги има само в сезонния бизнес. Много рядко ще видите в големите градове, и може би тук трябва да се направи една справка с Главна инспекция по труда, в големите градове, където е целогодишен бизнеса, там такива проблеми няма. Там си назначени хората от до на работно време, но в сезонната работа, където имаш слаб сезон, почваш май месец, ама то почва чак юли, па бързаш да назначиш юли месец хора, па то свършва края на август. Има проблем с персонала, винаги търсят се кадри. Има проблем с назначаването, има проблем, административната тежест е много голяма. В този кратък период от 15 дни, разбира се, се изсипват на морето всички възможни институции, защото те също нямат ресурс да проверяват от май до септември, а те идват за 15 дни всички институции. Се сипват и тогава са видял. Да, точно така, да. Което също не е правилно според мен. Господин Либелов, как се справяте обаче, имате ли други проблеми, как се справяте с сметките за ток? Което също излезе и на преден план, защото това, което имаме като информация е, че сметките за юли може да са 60% по-високи от тези, които те са били през май. Сметките за юли излязоха вече. Да. Те са... И какво показват? 60-70-80%. По-скъпи. По-високи. По-високи. Има група хотели на морето, които от 150 000 лева сега ще платят 480 000 лева. И как се справят? Никак не се справяме. Знаете, беше закон прият в Народното събрание за подпомагане на бизнеса, който беше и преди такъв случай имахме. А сега над 180 лева за мегават ще бъдем компенсирани. Лошото е, че се чака нотификация още от Европейския съюз. Мисля, че партиите са задействали, специално партията вносител, която е на този законопроект. Там сме в постоянен контакт и знаем, че в най-кратки срокове това ще стане факт. Обаче за момента не е. Това притеснява ли? Страшно притеснява хората на морето. Даже организирани протест на 27 август. Затваряне на пътя Варна-Бургас. Просто хората са изключително притеснени. И да знаете, притеснението идва от там,
Това не е нищо ново за нас. Аз пак се опитах и да го обясня и на колегите, но аз разбирам и препритеснението им. Компенсацията за юли не може да дойде в месец юли. Тя ще дойде с закъснение, да. Така, сметката за август ще бъде дадена септември обаче. Тоест, вие септември месец ще видите каква компенсация имате за юли. Сега, проблема, който сега възникне, не знам доколко умишлено се създава това нещо, защото преди бяхме в същата хипотеза, като бяха сметките за ток високи. Ако помните, имаше пак нотификация и така нататък. И пак сметката за януари не идваше компенсацията за януари, идваше в февруарската сметка. В февруарската беше дадена март. Значи ние пак изчаквахме този период. Сега разликата обаче с преди е, че енергодружествата по някаква причина, която преди не го правиха, и смятам, че е умишлено и има нещо общо с изборния процес у нас, защото иначе не мога да си го обясна. Всички получихме писма от различните електрокомпании, в които пише, забележете, нищо не знаем още за компенсации. И ще дали ще си плащате. Такива, да. Ние, че си плащаме. Нали? Вие нямате как да не платите сметка. Но той все преди пак беше трябва така. Да има и компенсация. Компенсацията ще дойде по-късно, но тук ти получаваш писмо, в което се казва, бе, не е ясно дали ще дойде. Не е ясно, нали, тя ще е по държавна помощ или не, да дали вие ще може да се възползвате от нея или не. Това не е работа на енергодружеството. Но това да ли пише... ще бъде реакцията? Казахте протест на 27. Това не е работата на енергодружеството да пише такива писма. Това за мен е поръчково писмо. Не знам от кой и защо, но енергодружествата ни има работа да всяват паника в индустрията и икономиката, защото тези писма сме ги получили всички, не само хотелиерство и ресторантиерство, целият български бизнес. И не мога да разбера каква е причината за това писмо и защо тези писма ги нямаше преди. Тази политическа ситуация как се отразява на бизнеса? Политическата ситуация се отразява много зле на нашия бизнес, тъй като в туризма имаме страшно много проблеми. Проведохме редица срещи с министъра на вътрешните работи, с ДАНС, с агенция... Сега ги забравих вече, те бяха много агенции. С външно министерство. С Министерство на туризма. Заедно по-отделно. После пак всички заедно. И какво от тези срещи излезе? Сега. И от тези всички срещи успяхме да стигнем до консенсус. Какво ще прави МВР, какво ще прави ДАНС, какво ще прави външно министерство, за да облегчи цялата ситуация. Министерство на туризма също. Сега обаче с тази смяна на министри, ние затова пуснахме едно писмо от името на туризма, тази смяна на министри разбърква отново всички карти. Сега ще дойде нов министър на вътрешните, нов министър на външните работи. Предполагам, министъра на вътрешните работи ще смени шефа на ДАНС, ще смени шефа на някои от агенциите, с които се занимават с чужденците. Нали? Надявам се да няма смяна в министъра на туризма, защото това също би било ужасно. Там сега, добър ли е диалога с министъра на туризма? Там диалога е перфектен, там нямаме абсолютно никакви проблеми. И сега, когато се сменят всички тези министри, ние трябва да отидем и почваме наново. Всички браншови организации, отидем при министъра на вътрешните работи. Добър ден, добър ден. Ние сме от туризма и имаме този проблем. Значи на един министър му трябва между месец и два да се запознае с същността на министерството, в което е. И с проблемите на браншовете. И с проблемите на отделните браншове. Той няма откъде да ги знае. Тоест ние отиваме, пак запознаваме един министър, пак се почва абсолютно всичко наново. И след два месеца, тъй, когато той вече е разбрал какъв е проблема на туризма, предприели се, защото това е една огромна верига за вноса на чужденци. Тук става дума за ДАНС, става дума за вътрешен министър, става прекъсвам дума ви, за агенция. Прекъсвам ви, пускаме Калин Стоянов само да чуем какво ще каже. Оставка. Тук е мястото да кажа, че аз в момента съм част от служебен кабинет, като служебен вътрешен министър. За момента считам, че е редно в тази ситуация аз да остана на поста, тъй като виждаме, че има така всячески опити за овладяване на системата. Склонени сте обаче да оставите на следващото правителство. Стъпка на някъде. Очевидно, вие няма да направите стъпка назад, така ли, въпреки това, което бяхте призован вчера и министъра, премиера да ви махне? Пак казвам, аз съм част в момента от служебния кабинет и на този етап считам, че следва да остана на този пост. Какво беше този умрук пред президентството? Вижте, този умрук. Тук е място да обясня, че изобщо съм нямал предвид това, което нали, някои хора си помислиха. Момент. Това, което някои хора си помислиха. Аз като ръководител на силовото ведомство съм последният човек, който дори може да си помисли такова поведение, да тръгна по такъв начин
срещу която и да било институция, още повече срещу президентската, която аз дълбоко уважавам. Какво означава? Момент, моля ви, ето обяснявам ви. Обяснявам ви. Не бива по никакъв начин да се прави асоциация на това мое поведение с поведението на президента Радев от преди 3-4 години. Така, колегите в системата на Министерството на вътрешните работи много добре ме познават. И те много добре знаят, че дори и на пътя, където съм ги срещал, и патрули, и в структурите, които съм ходил, аз много пъти ги поздравявам точно по този начин. Така че не бива, не бива да спекулираме по този начин. Изобщо съм нямал предвид това, което някои хора спомисляха. Мисля, че ви отговорих на този въпрос. Координирани действия между вас и Горица Гранчарова. Така излезе, така се видя и на камерите, така се видя и на този протест. Смисъл заедно на протеста. Ами заедно се оправяте на протеста. Много бързо реагирах. Значи аз, ако сте забелязали, винаги при тези спонтанни реакции на колегите, за които и за пореден път им благодаря, аз съм постъпвал по абсолютно идентичен начин. Отивам там и ги поздравявам. Как успяхте да се съберете, за да дойдете заедно? И кое има да сме се събирали с госпожа Гранчарова? Аз казах, че отивам при колегите. Това е. А, вие и казахте, че отивате при колегите и тя дойде с вас. Разбира се, може би да. Добре, да вам казвам, че би ви поканил да бъдете водач на листа, ако случайно се стигне до отстраняване. Вие виждате ли се, ако не сте следващ министър на вътрешните работи, политическа кариера, именно по начин, по който той ви я предлага? Тук е мястото да благодаря на първо място на господин Пеевски за подкрепата му към Министерството на вътрешните работи като цяло. Да, той вчера публично изрази такава готовност, аз да бъде поканен в неговия бъдещ проект. Тук е мястото да кажа, че имам и други покани. Това къде и как ще се позиционирам е мое лично решение. За проект, благодаря. На ДПЦ, така ли? Благодаря. А склонни ли сте да минете в политиката? Чухме изявлението на вътрешният министър Калин Стоянов, който каза, че счита, че е редно да остане на поста и че за пореден път повтори своята теза, че има опити за овладяване на системата. На въпроса за това дали ще бъде водач на листата с предложението на Делян Пеевски, това, което заяви той, е, че към момента това ще бъде негово лично решение и все още не е обявил нещо подобно. Господин Либегов, да продължим разговора с вас. Виждате ли тази ситуация всъщност, която се случва в държавата и не само сега с министър на вътрешните работи, а всички тези дискусии в последните 2-3 месеца в парламента, които наблюдаваме, те вече хората не ги наблюдават, нали? Защото е доста жалка картинката. Но всичко това влияе изключително зле на бизнеса. Това влияе на бизнес средата много зле. Това кара хората да се чувстват, че никой не се интересува от тях, защото ние не чухме последните 3 месеца нищо градивно, какво ще се случва в България, какво ще се построи, къде ще дойдат пари, каква икономика ще се развие. Виждате какво се случва в чужбина, в Турция, в Хърватска, в Гърция. Гърция има над 250% ръст на руски туристи. Господин Любегов, най-важните туристи. Проблеми, които бихте поставили сега пред управляващите за бизнеса? Не мисля, че може да поставим каквито и да било проблеми в момента пред управляващите, тъй като те се занимават с съвсем други неща. Това, което в момента най-важното за бизнеса, което могат те да направят, е да дойде въпросната нотификация, за да може да получат хората и всички ние в икономиката като цяло, защото това не касае само нашия бранш, компенсацията за ток, защото тези сметки са невъзможни за плащане, ако не дойде след време компенсация за тях. Те трябва да бъдат платени, ясно. И затова, тъй като хората се чувстват изоставени, се чувстват, че никой нищо не говори и не прави в посока дайте да облегчим бизнеса и проблема с тока, се занимават само със себе си, с битови неща. Затова е този протест на 27-ми. Защото ако беше излезал някой да каже, вижте какво работи се, нашите еврокомисари действат по тази нотификация, която има мерки, изключително важна. Ще получите компенсация. Ще получите след хикс време, нали? Тези писма от дружествата са, не ги гледайте тях, ето ние като политици, ръководни кадри обещаваме, нямаше да има такова напрежение. В момента има изключително напрежение, въпреки че сезон е добър, слава Богу, трябва да кажа. Но както знаете, в хотелиерство тези оговорки с туроператорите са направени миналата година на едни цени и няма как вие сега да кажете, нямате вече резервация, вашата стая е двойна или ние да направим двойна салата. Разбрах ви. Политиците трябва да обърнат внимание малко на икономиката и да загърбат личните връжди. Благодаря ви, господин Либегов, за този разговор.